Или пък... И това... Мисля, че беше от тази страна. Би ли проверил? Хубав шоурум. Хубав. Отдавна работи със собствениците му. Какво искаш да кажеш, че не мога да пазарувам за клиентите си от тук ли? Не, разбира се. Но най-доброто не винаги е на витрината. Не разбирам. Имаш успешна кариера. Защо мечтаеш да съсипеш моята? Мика, онази вечер ти ме предаде. Помниш ли? Не очаква от мен да ти помагам. Особено в това положение. Кога ти е термина? Скоро. Трябва да тръгвам. Аз ще я вдигна. Точно такава ми трябваше. Ако имаш време, в другия край на шоурума можеш да намериш. Има и други разцветки. Там има картина на свиня с 3 сутиена. Какво става? Стана ми скучно без тебе. Извинявай. Видях бившата си задружничка. И няма гилзи по пода? Няма. Има само възглавнички. Продължаваме.